Здравната комисия към Общинския съвет във Враца реши да предложи и прекратяване на правомощията на управителя на онкологията доктор Григор Томов. Това се случи ни на късно заседание с нощи. По информация на председателят на комисията доктор Иво Ралчовски, в понеделник местния парламент ще трябва да гласува оставката му. С друго решение общинските съветници ще трябва да назначат временен управител на лечебното заведение. За РМТВ доктор Ралчовски коментира, че към този момент няма предложение кой да замести досегашния шеф доктор Томов. Стана ясно и, че лекар от онкодиспансера е в реанимацията на МБАЛ Враца, като причината към момента все още не е изяснена. Доктор Благовест Костадинов е в стабилно състояние, без опасност за живота, потвърди председателят на Здравната общинска комисия. Първи коментар около скандала направи и кметът Калин Каменов. Лично за мен това, което се случва, е притеснително. Се надявам на първо място лекарите да знае, че понякога нещо трябва да се счупи, за да се тръгне напред. Самия факт, че това се случва, е много притеснително и аз лично се надявам много скоро да има време на управител, така че лекарите да бъдат спокойни, да работят спокойно, за да могат да обръщат необходимото медицинско внимание на пациентите, защото те в крайна сметка са най-важни. И наистина, крайно време, медицината да е медицина, а не бизнес.